Жестоко. Не, жестоко беше тази шапка направо и този звук, не знам кой го е правил, много така съспенс, създава напрежение. Имаш цял бенд, а някой го е направил? Да, ама ние чакаме дълго, обаче виж как се появяваме, можеше като днеска в 12 часа, кажем утре в 12 часа. А можеше да вземем 6 минути празна на маса. И можеше да вземем тук да дойдат, представи си, да бяха дошли тук Денков и Кирил Петков, това ще да е шок. Абе, те между другото, за какво отидоха идва... днеска? Къде знам? Тебе? Ти чул ли си за присъдружни такива елементи? Да, виждам, че са хилиш, аз мога цинично да го кажа, но не е правилно. Да, аз май това си помислих. Да, същата работа. Ма верно, какво правиха там? То по конституция трябва да отиде партията. Аз попитах ли те днес, по конституция имат ли право да седат там тия? Попитаме, да. Трябваше ги изгонят, има президентска администрация, какво правят там? То тогава, що не отидем ние? Видим да гледаме. Утре в 12. Утре първо лице. 12 часа, здравейте на журналистите и без това имате интерес да се чудите какво става. Явно всеки влиза. Може всеки да отиде. Това не е лоша идея. Са чучени утре и ние. Не. Добре, не, няма значение. Дай да си гледам. Как няма значение? Беше грозна работа. Не, той е грозно по принцип. И вчера беше грозно като някакъв турски сериал. Отвратително. Едните казват, няма повече с вас. Другите реват и казват, моля ви се, ние искаме с вас. Такъв плач не съм гледал. Такова реване. Видя ли, ти си видял, ме направи ли ти впечатление, какво каза така наречения генерал Атанасов? Кво? Моля господин Борисов да се намеси. Значи да. преди 9 месеца, така наречения господин Борисов беше Бойко Борисов, агент на Путин. Тогава е било за тогава, бе. Тих, сега е, моля господин Борисов, а Христо Иванов, който каза, ние нямаме намерение да остракираме или да отстраняваме ДПС от властта. Даже ги моля, искам да се надявам те да изпратят. Не каза, ще бъда щастлив, слив, ако те да. Предложат някакъв качествен човек там за съдебната реформа. А същия този не каза ли, че ще прави санитарен кордон между ДПС и властта? Преди... Да, а това е било отдавна, бе. Ти що са телева за нещо, което е добре, било? Добре, ти що не кажеш нещо друго тогава утре, бе? Кой? Виж какво правят хората? Ти, нали си лидер на партия? Излез се кажи, за нас Кирил Петков е най-добрият министър-председател, ние предлагаме да отново той. Не мога да кажа такова нещо, че повърна. Разбираш. Няма да не мога, защото не е вярно. Аз просто не мога да говоря такива лъжи. Има хора, виж какво точно, какво ще кажа, моето момченце сладко. Има хора, които са родени и създани да лъжат и хора, които не са такива. Трябва човек да се абстрахира от хора, които лъжат, защото това е деградивно, отвратително. Но пък има хора, които им харесват. Не виждаш, ето социологите пак излизат. Въпреки, че тия са мазни лъжци. Не случайно използвам думата мазен. Заради нещо мазно, което пият в скута на един друг човек. Тия са мазни лъжци. Но хората не го отбелязват това, че са мазни лъжци и си гласуват. Виж какво казват социологите. Които също са мазни лъжци, между другото. Това е и знае, казват мазни лъжи. Това е друг въпрос. Има какво казва. Добре, айде, че имаме да вършим работа. Пресни, хем, не исках тук да стои до мен човек, който няма да ме провокира като теб. А да вършим работа. Ти си нас тия листове тук. Да, аз ще стигна до тях. Айде. А как ще ми коментираш това, че Делян Пеевски, те са карат с нощи. Пеевски днеска казва, я се съберете и подпишете споразумение и те чинно изприпкаха двете партийки при президента. Явно това е човек, когато слушат, бе, не е ли видимо това? Той казва нещо и те го правят. Това е, ние трябва да гледаме делата, а не думите. Давай да отговаряме на въпроси. Малко сервизна информация. Каква е тя? Позвиш, не е към тебе, към хората. Давай, казвай. Значи, уважаеми зрители, които искате да говорите с Слави, днес в момента има няколко варианта да го направите. Едното от въпросите, които сте изпратили, които аз имам. Вторият начин е в момента по време на живия ефир в фейсбука му да пишете коментари и мнения. Може да пишете и мнения и ние ще ги четем, които разбира се. Така като говориш мое присъствие да говорите с Слави, аз чувствам като някакъв. Значи, за да говорите с човека, който се намира до мен, този, това е лидерът по-добре на партията. Да говорите се този. Да. Може да пишете въпроси или мнения сега на живо в фейсбук. А ако искате да му зададете въпрос очи в очи, т.е. на видеовръзка. Правим това, защото много хора написаха, че искат да ми задават въпроси директно. А аз съм човек, който обичам да се сблъсквам с всичко директно, лице в лице.
чакай, не трябваше кам лице в лице, очи в очи. И затова казах, добре, ще го направим на живо. Оказва се обаче, след това имаше един нещастен повод, почина патриарха и ние нямаше как да го направим. Това го правим днес. Може сега да кажем, че го направим утре, 12 часа. Може си... да спазим тренда политически. Но да, не сме такива хора. Затова го правим въобще. Господин Йорданов, който ми помага, защото е светнат по много въпроси и казва някаква сервизна информация. И да я допълня, че ме прекъсна на средата на сервизната информация. Извини ме. Значи, а що аз те хората? Значи, да, уважаеми хора, ако искате да зададете въпрос до господин Трифонов, който пие вода... Кафе. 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 Единият вариант е пишете въпрос във фейсбука му и ние го задаваме от ваше име. Вторият вариант е, ако искате да го питате директно. Много въпроси, лъжеш. Чакай има да кажа сервизната информация. Не можеш да ги зададеш всичките. Има много въпроси. Искат, да речем, някой иска да те пита очи в очи. Добре. Как да го направи, като не ми даш да кажеш? Не, аз просто искам да кажа, че може... Я кажи ти тогава как. Може да стане, може и да кажи не стане. Кажи как технически да стане. Уважаеми зрители, може да стане, може и да не стане. Да, но как би могло да стане? Аз искам да стане максимално. Но не мога непрекъснато да го какво да направят, за да стане? Ти ще избираш въпросите, които ще ми задаваш. Не само това. И искам да избираш предимно неприятни въпроси. Избирам каквито избера. Какво означава това? Еми, сега, нали, си ма стоварил тук. Противоречиш, не съм стоварил никого, противоречиш на логиката на моето показване. Ще има всякакви. Моето показване е да отговаря... Ти не мога ми какви въпроси ще зададат хората. Ще има и добри и лоши. Не дей да размахваш тия малки конки. Опитвам се да ти кажа... Така е. Опитвам се да кажа, че е хубаво да отговаряме на неприятни въпроси. Да, ще има и неприятни. Да, и ако някой иска да зададе на господин Трифонов неприятен въпрос, очи в очи, стоима да довърши хората, знаят как го направят. Напишете си въпроса на лично съобщение. Не нали като коментар или въпрос под видеото на Facebook страницата, го пратете на лично съобщение. Ние ще ви изпратим линк, който вие копирате, пействате го в браузъра си и тогава осъществяваме видеовръзката. И тогава гледайте господин Трифонов в очите и му задавате всякакъв гаден въпрос, какъвто във влече. Понеже той такива си избра да иска. Така, ето, докато си говорим... Някои неща не разбрах като нещо с браузъра, това не го разбрах. То не е за вас, то е за хора, дето работят с интернет. Така е, аз съм един прост лидер на партия, нали, просто не искам да е... Ти си, как да кажа, консервативен лидер? Да, бивш певец, да, кой е консерватор. Да, давай да сдобарим на въпроса. Да, добре, само, значи, ето, направо го пращам да се види в ефир. Велислав Ганев е написал, Слави, и то сега го е написал човек. Слави, какъв смяташ, че трябва да бъде катализатора, който да задейства разглобяване и реална промяна и кога мислите, че ще се случи? Само хората. В тази ситуация, това, което се случва, първо има една апатия, сериозна, за това, което става, което означава, че суверена е апатичен, изморен, не му харесва това, което се случва, или на една много малка част хората още ги вълнува това, което става, но те сами не могат да се бутнат по демократични начини. Това няма как да стане. Единственият начин е чрез протести или хора, които се съберат, голяма група хора, които не искат това да продължава. Това е, говори логиката, обективно. Ама той човек пита според тебе какъв ще е катализатор, който ще отприщи този процес. Ми нещо свързано с техната некадърност. Тъй като те, освен че са неморални, са некадърни, това мога да го кажа от първо лице единствено число, тъй като ги познавам, те са хора, които се мислят за повече от другите, но обективно са некадърни. Некадърни са толкова, че на стара поговорка да кажа, на две магарета слама не могат да разделят. Толкова са некадърни. Финансовия министър е некадърен, министър-председателя, който беше до сега е некадърен. Това е със сигурност. Ще направят нещо, което ще взриви хората и оттам ще дойде черен лебед. Тоест нещо, което ще изненада неприятно хората и те ще искат това нещо да свърши. Оттам ще свърши. Така мисля аз. Добре. Нали катализатор, това казах. Да, така е. И примерно, според мен, че цените на тока на 1 юли ще бъдат други, което ще е неприятно. Така мисля аз на базата на това, което знам и това, което в момента изпълнявам като основна функция, т.е. да се занимавам с такива казуси, обществени и политически. Мисля, че цената ще бъде друга, защото те така са го направили.
заради един куп глупости, които се твориха. И хората, българина, това не е тайна за никого, ако го удариш по джоба, хич не му харесва. Не му харесва да взима морални решения, той за това, че някой го е излъгал, едва ли ще скочи да протестира, но за това, че някой го е излъгал с парите, ще скочи със сигурност. Така мисля аз. Ма тя цената наистина ще бъде различна. Е, нали това казах току-що? Да, ще така, че мислиш, че не е замислене. То си е факт. Не бе, аз знам, да, че е така вероятно. Все пак има още време и до тогава могат да направят и... Няма какво да направят. Знаеш каква е истината? Аз знам, прекрасно. Да. А знаеш ли, че парите, които трябваше да бъдат отделени за помощ на семействата, които са... Асен Василев ги определи като плюс и излишък. Не е само това. Те бяха в тъй наречения фонд енергийна сигурност. Той го изпразни. Да. И сега там няма пари. И реално, като скочи цената на... Няма с какво да е... Няма с какво да се дадат. Няма откъде вземат пари, се дадат на семействата, да, които са малоимотни или с по-ниски доходи. Това го направя. И това не е нещо, което има да го мислим. То в момента е така. Но това журналисти си мълчат, което означава, че не се е случило. Ти не уважаваш българския журналист. И като им дойде сметката на... Не го уважавам, да. Когато българския журналист казва, че нещо не е станало, или си мълчи за него, значи не е станало. Ама не го уважавам българския журналист, точно защото си мълчи. Ама като дойдат сметките за толкова правят хората. Не знам, хората ще решат. Добре. Анатолий Севов. Анатолий кой? Сега само да го изпратя в ефира, ако мога. Анатолий Севов. Севов? Севов, да. Според Слави, кое е най-разумното решение в момента и за момента? България да не е прецакана пак избори или правителство? Веднага предсрочни избори, тъй като никой не бива да се страхува от избори. Това е най-нормалният начин за една демокрация. Изборите са толкова, колкото трябва да бъдат. Толкова, колкото реши суверена. Докато се пречисти цялата вода и докато започне по-нормално да се случва всичко. Никой не бива да се страхува от избори. Тия мантри, които ги говорят, че не бива да има избори, са пълни глупости. Да, тезата не бива да има избори означава не бива да има демокрация. А какво да има, като няма избори? Тоест да търпим някакви буклуци, само защото не трябва да има избори. Това са пълни глупости. Изборите са най-пълната гаранция, демонстрация и реализация на демокрация. Това са изборите. Те са това, което суверена ще приложи като собственото си решение, което е най-важното за това, че живеем според демократични принципи. Така че избори. Трябва да има избори толкова, колкото трябва. Суверена ще реши. Няма да решават някакви буклуци от името на суверена. От ден на къде някакъв човек се изправи, ще говори от името на хората. Като какъв? Кой му е дал това право? Като да решава. Можеш, разбираш и последна инстанция. Те такива си живеят. Ние сме прости, всички хора са прости. Те са тези, които могат да нарушават закона за наше добро. Не, те го нарушават в името на евроатлантическата интеграция. Затова го правят. Затова се нарушава закона. За да се интегрираме, нарушаваме закона. Да, защото това е гениално. Който мисли обратното е путинист. Той е проруски ориентиран. Който мисли друго е путинист, който не мисли като тях. Това са мантри и глупости. И не е вярно. Всеки човек има право да решава. Като е част от суверена, решава суверена, а не някакъв от негово име. Има човек, който иска на живо да те зададе въпроси пред лице в лице. Колеги, може ли да пуснете гражданието? Здравейте! Здрасти! Кой сте вие? Вие ми задавахте първия въпрос. Венцислав Ганев. Здравейте, господин Венев, слушам ви. Първо искам да кажа, че се обаждам от Индонезия. Откъде? При мен е 12 часа. Индонезия. Индонезия сте, как си Индонезия? Кажи. При мен е 12 часа вечерта и втори-трети ден чакам просто да излучите това предаване. Къде в Индонезия се намираш? Къде в Индонезия? На един остров. От хубавите острови. Мога да вземе Кирил Ясен. Кажи сега, кажи какво искаш. Не би ги взел, тук ще токсикират острова и няма да е сега. Добре, слушам те. Първо исках да споделя, че тук в Индонезия война няма, няма инфлация, няма нещастни хора и има демокрация. Истинска. Кипи от работа, хората са усмихнати, позитивни и въобще не се тревожат от това, от което се тревожи западния човек.
По никакъв начин. Страхотно е. И е евтино. Това е първото нещо, което исках да споделя. Другият въпрос, първият въпрос е, защо няма катализатор нещата в България да се случват? Защото хората са апатични, а това е работа, която трябва да се свърши не от един човек, а от група хора. Колкото по-голяма групата, толкова по-добре. И толкова по-логично те ще се превърнат в катализатор. Един човек не може да я свърши тази работа, както казано в поговорката, една птичка пролет не прави. Така стоят нещата. Другият въпрос е, какво мислите за религията? Защото ще кажа защо го казвам това нещо. Тук хората са хиндуисти, но е тотално различно от християнство, обаче тая религия създава общност. Хората на храмове срещат се, усещате как са сплотени хората помежду си. А това в България го няма. Не е апатия, даже е по-зле. Не съм подготвен за говора на теологична тематика. Мога много неща да кажа, защото имам богата обща култура, но от тая гледна точка смятам, че религията в България, за съжаление, не върши правилната, справедливата и логичната работа, която трябва да свърши. Религията не е до толкова силна и не обединява по такъв начин хората, че да може да свърши в морален аспект сериозна работа. Съгласен съм с тебе изцяло. Може сега някой да приеме, че говоря, как да кажа, не знам, абстрактно, но според мен всяка една религия може да свърши тая работа, но в България православното християнство не се справя много добре. Съжалявам, но е така. И ако мога да ви задам основният си въпрос, въпросът ми към вас ли като водач на ИТН, бихте ли разказали в коя посока са насочени вашите усилия за свикване на Велико народно събрание и преминаване към президентска република с двукамерен сенат като САЩ? Това е една от целите, които се опитахме да приложим чрез референдум. Мисля, че това е по-добрата и по-логичната, как да кажа, по-логичния начин и по-логичния път, по който може да върви едно демократично общество. Българският народ се изказа по този въпрос. В момента не иска такъв референдум. Той може, подобно нещо може да бъде реализирано само чрез Велико народно събрание, но в момента явно това още не е на дневния ред на суверена, на българският, на българина. Така че в момента това е на заден план. Благодаря ти, радвам се, че се чухме от Индонезия. И аз благодаря. Индонезия. Да. Майко мила, да. Да, бе. Само да повторя, ако искате и вие така наживо да зададете въпрос, пращате въпроса на лично съобщение в Фейсбука на Слави, ние ви пращаме линк, вие копирате линка, пействате го в браузър, който си изберете, с който ползвате и така правиме връзка. Да, както каза Тошко, така може да стане. Аз не мога да го повторя, но е така, както казвам. Ще задам един въпрос, от, има и в момента, но от някои, от които хората са пратили по-рано. Григор Йотов те пита. А? Здравейте, господин Трифонов, винаги на избори, откакто съществува ИТН, съм гласувал за вас, дори тогава, когато много хора не разбраха какво се случва и бяха подведени от ПП и ДБ. Въпросът ми е, как ще върнете хората отново да гласуват за вас? Как ще обясните на глуповатите, без извинение, господаватели, че не сте ги предали предишния път, като не сте съставили правителство. Защото 90% от тези господа задават един и същи въпрос и ми писна да им отговарям. А те питат, имахте възможност да направите правителство, но вие не го направихте, защо? Това беше много труден за вземане на решение момент за мен. Аз взимам решения основно на база на логиката и преценката ми, която е свързана с липса на емоции, а чисто в практичен и морален план. Това са двата пътя, по които върва обикновено. Мисля, че на всеки човек, както и на вас, господин Йотов ли се казва? Да, Григор Йотов. Както и на вас ви се налага, както и на всеки човек, който ме гледа в момента, му се налага да взима много решения всеки ден. Някои от тях са обаче жизнеопределящи. Някои решения са важни за живота му, на него и на хората, които обича.
А някои хора като мен, по една или друга причина, изпадат в ситуации, в които носят отговорност не само за себе си, но и за много други хора. Виждам, че има хора други, които са в моята позиция, които адски лесно живеят с това. И не им пука. Аз не съм такъв. Аз гледам през очите на всеки човек и мисля за това колко е трудно и сложно да отговаряш от името на други хора. И да се грижиш за други хора. Това е много трудна работа. Според мен не може всеки. Но един път, като се хванал на това хоро, някакво се оплакваш, трябва да го правиш. Аз се паднах в такава ситуация. Първоначално много хора се заблудиха и хора около мен, до някъде и сами аз, че това са точно следващият правилния път, завършили Харвард, умни, интелигентни, дошли от света, където нещата са както трябва и са в състояние да преведат на български това, което са направили хора в Канада, в Америка. И аз мислих така. И се оказа, че не съм прав. Аз се шокирах първоначално, когато разбрах, че всъщност това са лъжци и измамници. И хора, които са дошли тук, за да ушушкат каквото могат. Райдери, така наречените райдери. Купуват една фирма, разбиват на малки части, продават за по-скъпо, взимат парите и изчезват. Дали на остров, дали на друго място, няма значение. Просто са махат. И аз ги видях, че са такива. Ма само аз. Около мен по-бавно, хората. Но аз бях сигурен, защото имам опит. Правил съм това много пъти, да анализирам хора. Разбира се, по съвсем друга причина. В случая беше много по-важна причината. Обаче една видях ги какво. Да спра, че не е така като останалите? Не. Направих необходимите тестове. И такива са. Лъжливи, некадърни. Видях ги, викам, всяко лъпра. Имаме правителство заедно. Леле, майко. Аз ги виждам какви са. Как да обяснявам сега с недостаналите, вижте какво, тие са такива и такива. Това са просто нарицателни. Доказателства, какви да вадат, трябва да мине време. То ще стане ясно. Както и стана ясно. Те сами се издадоха, па ми мани ми ги записа един, дето аз го извадих. Той показа тия записи. Те бяха повече от тях, защото не знаеха, че ги записват. Но това беше преди да ги запишат. Аз трябва ще взема това решение. И викам, как да ги махам сега тия? Да, зависи от мен, но знам какво ще стане. Кое е правилното? Знам, че те са лъжци. Гледат ме в очите, ме лъжат, ми искат и да ме използват мен за извинение. Да накарат някой да бъде виновен. Кой? Аз. Що ще от Слави е удобен? Па ние държим ДАНС, МВР, ние имаме възможността, ще излезем, ще кажем нещо, дето не е верно, пък те всички ще повярват. Медиите, нали, с нас. Аз да не съм тапунгер, който седи и чака. И аз знам, защото чак толкова тъп да седа. Хора, които познавам, казаха, те ще разследват и ще обвинат тебе за всичко. Аз имах възможността да влияя на две министерства, в които има въобще Министерство на енергетиката и Министерство, в което са пътищата. И така, разбрах, че те се готват да направят каквото могат, да вземат каквото могат, а да обвинат мен. По този начин. Така ли? Трябваше да взема това решение. Ма нещото ще спасявам себе си. Дреем, аз като поне вид за бабата, като съм се качила, съм се решила. Бабата, дето тръгнал да излага колана, и тя казала, дей, синко, не ме връзвай. Като съм се качила, съм се решила. И аз така. Но просто ги гледам. Айде, единия е невнятен. Той по-така литка и се опитва
да е интересен и пред жените, и пред собствената представа за себе си, говори думи, които не разбира на български, но другия е опасен много. Ми какво да направя? Бикам, постъпи правилно, както всеки път. Няма с кого се посъветвам, с кого се посъветвам. С майка ми. Майка ми я няма. Няма с кого. Сам. И ти около мене. Дето една в неделя им вика сценарищитата. Тия сценарищита са велики хора, защото сме на толкова с години, освен че са кадърни, са и лоялни. Нещо чуждо на партии, които почват с П и завършват с П. Трябваше да взема това решение. И си казах, постъпи правилно. И постъпих правилно. Махнах им главите. И пак ще го направя, ако мога, защото те не стават. За нищо не стават. И са алчни. Ако мога, пак ще ги махна. И сега правя всичко възможно, господин Йотов, пак да ги махна. Просто това е истината. Пък който вярва, вярва сега. Вярата за вярата, бронебойни куршуми няма открити. Да цитирам един велик социалистически поет. Така че който вярва на такива хора, да вярва. Аз ги виждам. Не че не им вярвам. Аз ги знам. Малко по-подробно отговорих. Добре. Мирослав Станишев. Дали отговорих на този въпрос веднъж за винаги да се продобарям? После те направиха и ги записаха, сами си признаха. Това повече от ясно. Що може да ги махнеш? Защото са такива. Абе, то най-вероятно в този въпрос имаше и въпрос, защо когато бяхме първи не направихме правителство. Също нещо, което трябва да малко, това е друго. Чакай малко. Ами аз поне така го разбрах. Не прочетох в този въпрос. Да. Това беше друго. Ние направихме правителство първо, когато дойде СДС на власт, че се връщам 97-ма година, беше такова омерзението от Жан Виденов и това, че хората си загубиха парите и искаха да има нещо ново. Дадоха цялата власт на Иван Костов. Ама абсолютно цялата. Той имаше проект, който си иска. После дойде царя, хората толкова омерзели от СДС, дадоха цялата власт на царя. Той може проект, който си иска. После хората омерзели от царя, дадоха такава власт на Бойко Борисов, че той можеше проект, който си иска. И след това с това се приключи. Ние спечелихме изборите, но нямахме нищо. Трябваше да има коалиция. Коалиция с партии, които излезнаха и дадоха пресконференции, че не искат да имат нищо общо с нас. И с кого да направим коалиция? Няма с кого. Нямаше с кого. С кого? Те се отказаха предумтивно. Така че коалицията беше невъзможна. Втория път аз казах, добре, този път, че има коалиция. И обясних за тая коалиция преди малко, нали? Казах, по случай тая коалиция. А тия партии, дето откакаха да правят с нас тогава да ни подкрепят правителство, двама от лидерите им бяха тук в тази стая на разговори с тебе. Да, бе, така е. Отвратително беше. Не, просто защото бях на единия път, другия го докарахме. Добре, да не влизаме. Обясних го това, казвам. Мирослав Станишев, я да го пратя пак да им дали ще излезе. Господин Йорданов, аз на това не мога да говоря. Господин Трифонов, кога ще направите един митинг концерт и след това да преминем към революция? Пита човек. Много ми е трудно да смесвам двете неща. Уверявам ви, каквато работа върша, гледам да я върша добре. Така ми е натюряла ми е такъв. Така ми е природата. Като човек, който се занимава с така наречения шоу-бизнес, съм се стремял да си върши добре работата. Сега това, което правя и се опитвам да го правя заедно с моите колеги, пак се опитвам да го върша максимално добре. Между другото, много неща се научих последните две години и кусор. Въобще не знаех, че изглежда така нещата. Но ви уверявам, че който от вас дойде с мен да живее 24 часа, или малко повече, 2 дена, ще види неща, които дори не предполага, че съществуват и ще се научи на много неща. Той го знае много добре, затова ме гледа с този кокорен поглед. Българската политика няма нищо общо с другите дейности, които сме извършвали. Казвам всичко това, защото не искам да ги смесвам двете. И затова ми е малко трудно. Иначе много ми липсват и кокобент, и балет, мага, данс, и
това, което представляваше цялата ни работа, много ми липсва наистина целият екип. Той работи в момента, защото те трябва да си вършат работата. Аз сега съм малко страни, но когато се наложи, ще се поява, когато се наложи, безапелационно. Защото ще направя това, което трябва. В момента още не мисля, че е необходимо. Но оставяме възможността, нали? Защото и аз мисля като господин Мирослав Станишев, че е хубаво по някакви време да се... Ти как си казваш? Тош Карданов. По тогава ми говориш името на друг човек. Двамата мислим еднакво, господин. Ние сме такива избиратели, които имаме общи мнения. Ние смятаме, че вие трябва да се появите на... А трябва. Добре, окей. Защото сме гласоподаватели. И аз и той. За кого си гласувал ти? За тебе. За мен. Гласувал си за себе си. Не е вярно. Не е вярно. За тебе. Добре, айде, моля се нататък. Не искам да влизам. Аз винаги гласувам за тебе. Да, не се смешки, човека и той гласува за теб. Добре, разбрах. Има право да изисква морален, как да каже. Прекрасно съзнавам и го казах преди малко, когато трябваше да ги бутам тия. Отговорността е чудовищна и я осъзнавам ежедневно с, да не говоря тъпо, с всяка клетка от тялото си. Знам това. Просто го знам. И се стрема да постъпвам правилно. И затова се ужасявам, че има хора, на които не им пука за тая отговорност, която носят. Но аз не съм като тях. Казвам го, защото знам какъв съм. Правя това, което смятам, че е правилно. Без да се страхувам. Това правя. Ако някой мисли като господин Мирослав Станишев, може на живо да му го каже. Не. В лично съобщение пишете, ние ви пращаме линк и вие му го не задавате. Не, да манипулираш. Не, само отварям опция. Добре. Ето, Емилия Иванчева ти казва, Слави, какво мислиш за поведението на Румен Радев в тази ситуация? Коя ситуация? Не предполагам, че сегашната днеска с мандатите и цялата история и изглобки и ще да кажа една друга дума, че на ефир. Какво мислиш за поведението на Румен Радев в тази ситуация? Само на мен ли ми се струва, че оплетоха и него в мрежите си? Не, просто мисля, че той се опитва максимално. Първо аз не съм нито му адвокат, нито това си е той с неговата си отговорност. Но мисля, че той се стреми максимално и като личност, и като морален компас, и като военен, да спазва максимално правилата, в случая това е Конституцията. Дори и малумният начин, по който е смениха това конституционно мнозинство, мисля, че той спазва Конституцията, но дори и в рамките на това, което му позволява Конституцията, можеше да е по-корав. Аз на него място ще ги мачкам. Така че, все пак на това съм аз. Той си е той. Мисля, че можеше да първо веднага да ми даде мандата, второ днеска, ако прати тия там. Неговата администрация, той спокойно можеше, като в началото, ако им подава ръка, ако прати там. Там трябваше са само тия, които са спечелили изборите, в случая ГЕРБ. Добре, е изпратил Мария Габриел, която ще там е там техно предложение за министър-председател. И Кирил Петков предложение за какво е? Да слухти. От първо лице да гледа. Можеше да го разкара, но сега е така речено. Добре, върви някакъв случай. Киро и Денков от са отишли. Отнася с уважение. Киро не звучи уважение. Добре. Ма няма Кирил Петков. Него, ма няма, няма Киро. Кой е това Киро, бе? Кицата. Киро. Кирцата. Няма уважение Кирил, към този човек. Кирил. Кирил Литмуса. Кирил Меморандума. Виж какво, давам ти възможността, защото ти си колега с него в парламента. Аз там му ги казвам същия работи. Както искаш му говорите, да. Вие сте депутати. Този, дето беше министър-председател и он е другия, дето сега беше министър-председател, се излезе една такава версия, че са отишли днеска там, защото не вярвали, че Мария Габриел няма да отиде с някаква папка, в която има имена на министри, които те не харесват. Но това не от мен е въпроса за Радев, той като какви ги пусна, защото там, ако е разграден пазар, да ходим всички Москва, да влезем. Когато папка и да отиде, то после има следствие, какво значение има това. Те да гледат там, каква папка ще даде. Да, моля ти се. Да им светят. Както и да е. Така, госпожа Радина Цветана те пита. Ако сега има предсрочни избори и ги спечелите, с кого ще се коалирате за създаване на правителство? И кое е основното нещо, което искате да промените в законодателната ни система? С кого се коалираме след това? Да. Според мен трябва да се поставят определени
планове, определен план да се направи с определени точки, които трябва да се изпълнат от професионално правителство, подкрепено от максимален брой политически партии. То да бъде нещо като професионално правителство, което да свърши определена работа за определено време. Това трябва да бъде, за да се излезе от цялата тази ситуация. Според мен трябва да има максимално професионален подход към това, което следва. Експерти. Да, експертно правителство, което да е подкрепено от максимален брой, как да кажа, от максимално много политически сили. Така мисля. Това е единствения начин. Явно, че няма да стане с една политическа партия, която да спечели всичко и да направи всичко сама, както дадох пример с Иван Костов, след това царя и после първия мандат на Бойко Борисов. Явно трябва да бъде обединение. Подобно обединение почти невъзможно, защото вече самите политически партии са много настроени една срещу друга, може би като изключим това, което правят Продължаваме промяната, които са готови да се съберат със всеки. При жените това се нарича... При тях се нарича... Как се нарича? Час малко глупав и не мога да така, взема. Така как се нарича? Та тия са най-настроени с всички да лъжики най-вече собственици и избиратели. Но мисля, че при другите има да използвам това тъпо клише червени линии, които не могат да преодолеят и затова трябва да има експертно правителство, подкрепено от максимален брой, т.е. максимално голяма палитра от политически сили. Между другото, днес не забелязали, че всички излагаха. Мария Габриел с нощи много геройски каза, че в 12 часа и повече. А, Бойко при това каза, че след днеска преговори няма да има. Така е. Мария Габриел каза в 12 или едното или другото. И днеска се оказа, че си дават още 24 часа за сега. Мисля, че всички излагаха, няма и 8 часа. Мисля, че хората... 10 часа. Чуваме сега. Винаги съм се вълнувал от това хората дали са доволни. Това, което правим. Ето тук е Евгений Димитров, който човек е с огромни качества, освен като творец и като организатор и бизнесмен. Винаги съм му задал един и същи въпрос. Той може да потвърди, че ме познава от толкова много години, че не ми се говори. Хората доволни ли са? Хората, Тошко, винаги трябва да се вълнуваме от това. Доволни ли са? И то уверявам, хората не са глупави. Те правят една много тъпа грешка, подценяват избирателя. Подценяват уважаемия суверен. Суверена вижда, че го лъжат. Може да е търпелив, може да си трае по една или друга причина, но не е тъп. Те правят тая грешка и затова ще ги застигне този тайфун ще дойде и ще ги отнесе. Защото, уважаеми избирател, не е тъп. Има различни хора. Едни ги харесват, на други ми е приятно да ги лъжат. Но основната част от уважаеми избирател нито харесва това, което се случва, нито му е драго да го лъжат. За това ще се върне и да не цитирам пак разни български поети, защото съм добре обезпечен литературно. Нали? Така че ще се върне с подходящите средства. Това съм сигурен, абсолютно сигурен. Който е тъп да чете история. Който се е самозабравил да чете българска литература и история. Той Асен чете, ама нещо не се получи. Това Синокенти трети беше. Това беше много. Синокенти трети. Единственият случай, в който България е била католическа, по времето на Калоян, единственият папа, който трябва да знаем, освен папа Йоан Павел II, по който излезе толкова лош срещу нас, че се едно ние сме стреляли, той трябваше да идва в България, за да да се окаже, че той самия да ни не вярва в това нещо. Мако да ни прощава, да. Като не е вярно. Но айде, да. Йоан Павел II е един папа, който трябва да знаем, и другия е Инокентий III. Защото по времето на Инокентий III сме били католици. Но Асен не знае Сен това нещо. Прати след смъртта му... 30 години. 14. Добре, е значение колко там. Да, така е. Да. Виж сега. Асен може да знае неща, които ние не знаем.
Така че, между другото, има човек на... Абе, вие не пускате ли реклами по тази телевизия? Не. Ние непрекъсто говорим. Ние пускаме, между... От това... какво се издържаме тогава? Няма реклами. Ама това е за наживо, бе. Ге, колкото е наживо, наживо няма ли реклами? Ти не гледаш ли сега? Пускат уния дават мандати, други взимат мандати. Не, не искам, просто питам. Плюс това си дават... алчен ли си за неки? Не, не искам просто да знам. Уния дават мандати, пръст реклами. И излизат и почват вагинална сухота. Това направо ме разбира, разбираш? Гледаме мандатите, гледаме Мария Габриел и не после фраз вагинална сухота. Викам си, бе, ти ще го излучи от това сега. Е лужа ли ме? Не ми да не е верно. Наистина, не е истина. Ние не пускаме ли такива реклами? Пита Евгений Димитров. Искам да пускаме рекламата за вагинална сухота. Казваш ли? Да. Що смееш? Не би да лъжа. Много хубаво се получи. От това съдбата понякога чаша на работа. Да, то между другото и след Асени и след Киро също мога да го пускам. Също върви за вагинална сухота. Метафорично. Има гражданин на... Слушам. Здравейте! Драти! Човека знае ли, че е в ефир? Колеги. Да имаме връзка според мен. Той само ни гледа, което е котино. Ако му махнем, да ли вижда? Види, че... Здравей, братон. Кво ли вижда? Не ни вижда. Здравейте. Според мен не ни чува. Ето. Здрасти! Много ми е приятно да се чуваме на живо. Казвам се Стефан Озунов. На 33 години съм. Той става просто. Аз и жена ми се грижим за 5 дечица. И имах късмета така да работя на аутото, което да обиколя половината свят. И когато се прибрах тук в България преди 5-6 години, сравненията са ужасни. И просто искам да ви попитам. Не е можело да не знаете, че България е частна. Тя е 89-та година насам. България е в ръцете на няколко стотин човека, където нали, някои ги знаем, други не ги знаем. И вие като хора така интелигентни и следъви, ви е било наясно, че като влизате в това нещо, тази борба ще е адски трудна и повечето хора не разбират какво правите и така нататък. Нали, аз все още вярвам във вас, макар че с времето човек вече не е вярвал в нищо. Иска да ви питам, наистина трябва да дълстаме, не да чакаме, не да си чешеме езиците. Аз съм готов. Това е общо взето. Аз знаех какво става. Или поне това, което не знаех, бях сигурен, че няма да е добро. Но ние се опитахме първо в телевизионно предаване, де винаги сме имали позиция. И позицията за това да направим референдум и да питаме хората беше опорочена първо от Конституционния съд, който махна три въпроса, а след това гласуваха толкова много хора, 3,5 милиона, и политическата класа премахна този референдум, все едно не е бил. И това беше основната причина, заради която ние решихме, че като ни гледат отвън, аз ходих, протестирах, отвънка седях с една табела, вие сте самозабравили, никой не ме обърна внимание. И така стана. Трябваше или я съм махна. Къде я съм махна? Аз толкова обичам хората, с които работя, какво да им кажа? Аз съм махам. 20 години по BTV, тя е без това вече превърната в нещо, което не е това, което беше BTV. Спокойно може да си тръгна. И къде е хода? Си викам, тогава ще бъда тая битка и без това обичам битки. Както казваше бати Мишо, като бях детенце, ние битките обичаме. И аз така викам, и без това ние битките обичаме, айде да видим сега какво ще стане. И влезнах в тая битка. Та, мога е шантово, че не мога да споделя какво се случва точно, защото и да споделя, никой няма ми повярвал. Всъщност, какво става. Затова, каквото съм се научил от дете, в
постъпва е правилно, па става почте. И аз така. Така че да седна ти разкажа господин Узунов на 33 години с две малки дечица, които са прибрал в България. Пет деца. Колко? Пет. Ти добре ли си, бе? Не, само да кажа... Само как да кажа, направи пет деца, бе? Не, момент съм. Взели сме деца да гледаме. Ще ги гледаш? Още по-интересно. Що си ги взел да ги гледаш? Защото... Да кажем, че бяха в трудно положение при роднини на жена ми и шанса беше ли да остана в дома и да ги вземем да ги гледам. Колко са момчета и момичета? Момче, момиче. Три момчета и две момичета. Да. И ги гледаш всички? Гледам ги заедно с жена ми, защото все пак аз с повечето време работя. Какво работиш? Работя, занимавам се с транспорт и на друга работа работя като охранител. Имах възможността да обикалям по света и работех добра работа, но реших да се прибера, защото имам някаква надежда. Също така спортувам, шампион съм на България в един спорт няколко пъти, но даже сте имали гости от канадската борба, са те ангашски. Къде се намираш обета? В кой град? Живея в Радомир, но често пътувам в София, защото там работя повечето време. Виж какво? Ти живееш живот, който това, което правиш, говори за теб. Не твоите думи, а това, което правиш и си направил. Така е. По делата им ще ги познаете. Ти живееш такъв живот. Това, че си взел тия деца да ги гледаш, това ти прави чест и показва какъв човек си и ти и жена ти. Да не... Понеже не я виждам, говоря само за тебе, но тя е там. Тебе някъде. Какво ти кажа? Да. Благодаря много. Аз ти благодаря. Самия факт, че ми се обаждаш и ми казваш тия думи, аз ти благодаря. Ти какво мислиш, че като си легна вечер си викам, имаше смисъл? Не, и си казвам там. От всички тия лъжи поклуци си казвам само тъпоти. Обаче, виж, сега днеска живота ме среща с тебе и сега си викам, има смисъл. Това е много, много мотивиращо. Как се казва съпругата ти? Как се казва съпругата? Веселина. Моля? Веселина. Веселина. Весело момиче. Да. Веселина. Поздрави от мен с цялото ми уважение. Казвам всичко това искрено. Продължавайте така. Благодаря ти, господин Узунов. Чест е за мен, че се запознахме. Благодаря и за мен, беше чест и ние сме с вас. Време е да действаме. Благодаря. Стана много емоционално. Дай да кажа нещо за се базикам с тебе. Щех да използвам друга дума, че ми стана много емоционално. Дай ти задам въпрос. Тоест, не те знам и да ти прочета въпрос. Мисля, че са семейство. Стоянови най-вероятно са... Мисъл... Да, Стоян и Теди явно е Теодора. Да. Какво? Стоян и Теди явно са семейство. Едва ли са Стоян и Теодор? Най-вероятно, не че е лошо, не ме разбира и грешно, но те нямат право да и бъдат хората. Семейство. Виж, какво? Там има снимка на предвъпрос се качили хората, така че си семейство. Не са семейство, Стоян и Теодора. Традиционно, без... Точно така. Най-добре. Ние сме консерватори. Най-добре. Българско семейство, да. Хората питат, гледай сега, въпросът е сериозен. Господин Трифонов, бих искал да разбера, вие за или против еврото сте? И ако зависи от вас, бихте ли дали възможността на народа да избира дали да приемем еврото, дори ако нагласите са различни от вашите? Абсолютно, вие сте задали отговора във въпроса. Аз съм за еврото, защото съм много, така как да кажа, перспективно по отношение на
бъдещето на България в Европейски съюз, което според мен е най-правилното. И България ще получи друг вид уважение, когато тук е друг вид спокойствие и свобода. Ако тук еврото, и ние без това сме приели еврото с този валутен борд, който дойде след вакханалията на Жан Виденов. Но смятам, че трябва да има задължително референдум и българин да бъде питан, на който референдум аз ще направя всичко възможно, според моите способности, да убеждавам колкото се може повече от българския суверен, че правилното е да приеме еврото. Но ако суверена реши друго, аз ще се съобразя безапелационно, моментално и веднага с решението на суверена. Това е. Добре. Васил Глинджурски. Момент да видя ли правилно чета. Василе, как му е Васил фамилията? Васил Глинджурски. Как сте викали в училище, бе, Василе? Е, на Васил Глинджурски. Едва ли съм говорил на фамилия? Глинджур. Какво става? Аз шикувам се. Човекът те пита какви мерки могат да се вземат по отношение на тези мигранти, които ни натрафват в нашата страна и са опасни за българския народ. Мигрантите и мерките, които трябва да се вземат, са следните. Ако освен Глинджурски някой дойде у вас, където и да живеете вие, и реши да ви отвори хладилника и да ви попита: Глинджурски, що няма салам, бе? Аз смятам, че вашето задължение е да го шибнете с нещо в главата и да го изхвърлите извън апартамента си. Мисля, че всеки един, който е дошъл, нарушавайки границата на България, е престъпник. Този, който дойде на КПП и казва: аз съм мигрант и искам да си дам паспорта и да ме приемете като емигрант, така да. Но този, който нарушава границата, преминава с някакви там, които им плаща пари да премине, фащат го в някакъв бус, той вече е преминал или е нарушил границата, той е престъпник и трябва да бъде трактован като престъпник, който е нарушил дома, в който ние живеем. Това е моето мнение. И смятам, че това е справедливо. Смятам, че това, което каза Меркел преди години, е лате, е най-голямата грешка на Западна Европа и на неолибералния свят. Мисля, че да кажеш на престъпници елате в България или елате в Европейския съюз е най-голямата тъпотия. Мисля, че всеки един, който наруши границата, независимо как му викаме, мигрант, емигрант, имигрант, грант или къв ще да е там, всъщност е престъпник. И трябва да бъде трактован като престъпник с цялата строгост на закона. Всички тия глупости, другите са неолиберални простоти, които по никакъв начин не подпомагат това ние да живеем добре в собствената си родина. Собствената ни родина трябва да има добре охранявани и пазени граници от зли граничари. Това мисля аз. Които да ни пазят спокойствието. Всеки, който нарушава тая граница, е престъпник. Дали правилно се изразих? Предполагам. Ти не, човекът те пита, ти отговаряш. Да, не, така е. Дали ме разбра? О, ми надявам се, беше ясен. Не, дали ти ме разбра? Аз те разбрах, да. Всеки, който мине границата, също се престъпник и то е факт. И аз мога да направя един... Там нататък с престъпник. Тебе мога да дам като... един отговор след това. Това, което ще направи Има такъв народ, когато отиде и влезе в Европейския парламент, е да търси сродни души, които да разсъждават така, по този начин. По отношение на запазването на границите на Европейския съюз, защото аз приемам Европейския съюз за наш дом. Един път приемам България като мой дом, втори път приемам Европейския съюз като мой дом. И нашия дом трябва да бъде съхраняван, охраняван, пазен. Поради тая причина смятам, че има и други хора, които разсъждават като мен в Европейския съюз и там ще изпратя такива хора, които да търсят сродни души. Ако те се наричат консерватори, консерватори. Ако се наричат, как ще я се наричат, така е. Такива хора ще търсим. Всеки определения тук е. Популисти, всеки други националисти, всеки други глупости могат да те наричат както искаш. Когато пазиш своя дом, няма никакво значение как ще ти викат. Има значение живота твоя и на хората, които обичаш, за които се грижиш. А това някой от комшиите как ти вика, какво значение има? Ти си живее добре, па те ти викат как искат. Кристиян Методиев. Какво е мнението ви
и отношението ви към ДПС и Пеевски? Моето ли? Твоето. Едва ли моето. Към тебе е въпрос. Единия вариант е да попитам Христо Иванов, който идваше тук, е в тая тук, и ме сочи и казва: ти си дългата ръка на Певски! Ти си дългата ръка нея на ДПС! Ти! И аз го питам: абе, ти нещо имаш някаква информация, аз да имам нещо общо с ДПС? Той каза: не бе, ама там има едни в интернет, които ги слушам по-горе, те искат така да приказвам, аз затова така приказвам. Да спрем ДПС във властта. Па сега, вчера го гледам с очите си, как вика, ще бъда щастлив, ако ДПС излъчат. ДПС е партия, която е избрана, как се казва? Кристиян Методиев. Господин Методиев, ДПС е партия, която е избрана от български избиратели. По смисъл на Конституцията и на закона, ние трябва да уважаваме това. Делян Пеевски е избран от тази партия за лидер на тази партия. Той е първият българин, между другото, който е лидер на партия с турско самосъзнание. Защо е той? Така са решили хората, които са го избрали. Дошъл е възродителният процес в тази партия. Рязко. По-може да е моето мнение. Аз седа отстрани, гледам, защото това са процеси, които се случат извън това, което мога аз да влияя. Ако може да е моето мнение. Това повелява закона. Закона е спазен. Кое е моето мнение? Моето мнение е, че ДПС през цялото това време изпълняваше функцията на една организация, която си позволи да направи толкова много нарушения, които ги правеше много умно, заобикаляйки закона много често. Мисля, че тя влияе много в правосъдната система. Мисля, че има много сериозни престъпления в управлението на държавата, независимо кой управлява. Мисля, че е много сложно. Мисля, че ДПС трябва да е вкарана в този ред, в който е вкарана всяка една нормална, доколкото може да се каже, нормална политическа формация в България. Но това трябва да стане с усилието на много политически формации и много хора, които имат достатъчно сериозно добре обезпечен морален компас. Кога и как ще стане, зависи от много хора. Въпрос? Да. Васил Василев, не е звука. Васил Василев пита: 99% от българите не искат гей пропаганда, гей бракове, родител 1 и родител 2. Вие какво ще кажете по този въпрос, ако Западът ви натисне, ама той вече натиска, първите паднали са гърците от братските народи, от балканските народи? Аз съм либерален. Няма да забравям случая, в който ние правихме Survivor в Доминиканската република. Да, и ти ме върна. И аз бях седнал, да, и с моите колеги водихме спор, на който аз бях единственият защитник на тезата, че човек трябва да бъде, гледайки там някакви доминикански хомосексуалисти, които бяха толкова весели, и си заговорихме още за геовете, които са весели и още си правят веселото по всякакъв начин, па ние сме ни тъжни хетеросексуални тапанари, които седим и са дразним за глупости. А те си се забавляват, се веселят. И въобще водихме спор. Аз бях единственият, който бях на страната, че човек е в крайна сметка свободен да си управлява задника както си иска. Това си е неговия задник, така че може си прави с него каквото си пожелая. И не бива по никакъв начин да се спираме ние и да го определяме какво да прави той с неговия си задник. Той си е негов и може си го ползва както иска. Но това, което дава закона и това, което определя най-вече възпитанието на малките, на децата. Аз нямам деца, но много добре знам какво трябва да е. Трябва да има морал и най-вече трябва да има правила, които да бъдат насочени към едно, как да кажа, християнско патриархално семейство, което е основното в това, което случва в България. Може да има и много други, но това е основното, за което трябва да се грижи закон и конституцията. Поради тая причина, според мен, брака е между мъж и жена и те имат деца и това е защо живеем по тия географски ширини. А ако някой смята, че може да има родител 1 и родител 2, може да отиде през океана
на едно друго място, където съм виждал, върва след него какъв задник и какви крака, с какви високи токчета, викам, леле, тая трябва да я видя отпред, а отивам отпред, ай, с една полицейска шапка, отивам отпред, а с една и така голяма брада. Аз се шокирах. Това беше в Лос-Анджелис, може да питате Евгений Димитров, в, как се казваше, Моника, какво беше? Санта Моника. Санта Моника, да, де точно не там. Ай, си на брада такава, викам, аааа. Е, там може спокойно. Възхитено ли беше или... Моля? Това възхитено ли беше или... Ако си отзад. Ако си отпред е оплашен. Ако си отзад е възхитено. Слуховете говорят, че понякога се гледат само така. Не, няма значение. Аз съм либерален, но не чак толкова. Как сега да обясняват на децата, че... Смятам, че да си хомосексуалист не е качество. Да си хомосексуалист така определя съдбата. Трябва да живееш свободно, да правиш всичко свободно, да управляваш задника си свободно, но това не е качество, за да ми го навират непрекъснато напоследък в лицето. Това да си добър музикант е качество. Това да си добър професионалист във всяка една област е качество. Но това да си добър гей не е качество. Това е просто даденост. Свободен сексуален избор. Така. Въпрос от... Нали съм свободен да си казвам мнението, е така смееш. Не бе, така е. Нали съм свободен да си казвам мнението. Всеки друг е свободен да си казва неговото. Моето е такова. Моля ти се. Не, на партията не е такова. Може ли да вметна? Радвам се, че моето мнение съвпада с мнението на партия Има такъв народ. Да, партията няма много избрати си. За мен е така, чест. Нашето мнение съвпада с твоето. Щеш да е тъпо, ако не ни съвпадаха мнението. Да, ако бяхте да е някакви весели гейове, които искат да одобрят гей браковете, щеш да ми е много трудно. Но за радост не сте такива и ми е по-лесно. Да ви казвам, че не сте прави, ако тръгнете по този път. Радвам се, че сте други. Така, пожало, чия Димитрова. Кажете да ми направят още едно кафе, че много ме зарежда. Па, явно няма да дойдат рекламите за вагиналната сухота и ще трябва да изпия още едно кафе. А да видим сега за колко време ще дойде. Да, не знам, като предния път беше... направо страшно, сега ще видим. Ма там беше Иван, пък тук е секретарката ми, да видим тя кога ще дойде. И тя се казва Веселина, между другото. Давай. Това няма да го пусна, само ще го кажа. Даниел Петков пише, Тошко, кажи отново за 30 секунди как да задам въпрос на живо. Значи, господин Петков, пишете въпроса в на лично съобщение на господин Трифонов. Ние ви пращаме линк, вие копирате линка, след което го отваряте в някой браузър, който ползвате. Нали, копи-пейст на линка и оттам нататък нашите хора се свързват с вас. Тако ли разбра, бе, човек? Аз го разбрах, дек нищо не разбирам. Ти право ме изумяваш. Виж, какво ти каза човека за браузъра? Имаш ли браузър? Не може да няма, ако има компютър. Значи, ако имаш браузър, обърни се към браузъра. Какво питаш този човек? Той е некадърен в това отношение. Питай браузъра. Аз винаги питам браузъра. Аз имам компютър, питам браузъра. Да го питаш. Не го знам къде е, но знам, че съществува. Винаги съм бил щастлив, че някъде там, в неясното пространство, има един браузър, който мисли те за мен. Те са различни, ма както и да е. Добре, бе, така, Лучия Димитрова те пита, че как? Лучия. Хубаво. Може нещо испанско да има? Лучия, много яко. Санта Лучия. Да, Света Лучия. Моят въпрос към вас е, защо всички опозиционни лидери не се обедините, докато не приудим това не българско правителство да се отиде чрез предсрочни избори? Поканете за една широка дискусия единомишленици и набережете точки, чрез които това да може да се случи. Сега всеки е войвода сам за себе си и само си лаем във фейс. Още 3 години от същото ще са смъртоносни за България. Първо аз мисля, благодаря ти, Веселина, ти си невероятна, мерси. Благодаря ти. Първо аз мисля, че ние с някой от лидерите нямаме, да не кажа с повечето, нямаме абсолютно нищо общо. Първо, ние не сме леви, за да имам що с БСП. Наистина не сме леви, нямаме тая въобще философия, ние сме десни и сме настроени по съвсем различен начин. Второ, господин Костадинов на моменти е твърде краен и то в някакви емоционални, а не практични насоки, които наистина ни, примерно, различни отношения, да не давам тук примери, но нямаме много общо. Но едно общо имаме, че сме опозиция и сме против това вредно и престъпно управление за държавата. Доколкото можем, ще си съдействаме, без да влизаме в излишни спорове, докато ги свалим тия. След това ще се разбираме.
Добре. Хасан Хасанов те пита. Виж колко интересно. Човека явно е български мюсюлманин. Хасан Хасанов. Наистина ли? Как го прозря това? По името. Някак си... Инокентий III ми сети, говори. Че Хасан Хасанов вероятно е български мюсюлманин. Инокентий III ми каза, че... Да. Човека пита, изпраха ли Борисов и Пеевски? Аз затова отбелязах, че е български мюсюлманин, защото... Какво изпрати ли? Изпраха ли Борисов и Пеевски? Ето едно още на този запис, който имаше и беше разпространен от Радостин Василев. Този запис, който те, Радостин Василев, беше моето предложение за спортен министър, а след това по някакъв начин, според неговите твърдения, Киро, който е щел да му даде... Извинявай... Кирил, ага. Който е щял да му даде 500 хиляди лева или не знам какво там, за да премине в тяхната партия. Премина в тяхната партия, независимо какво се е случило, какво става, но според него имаше такъв запис, в който стана ясно всъщност, че те ще ги изперат. И те ги изпраха. Изпраха ги безусловно. Кирил си оттегли обвиненията, Бойко Борисов си оттегли обвиненията, съда си оттегли обвиненията и срещу Кирил за двойното гражданство и срещу Бойко Борисов за Барселона. Къщата в Барселона. И те са чисти като сълза от сърна. Така че това е така. И май махнаха запора върху активите на Прокопиев. На кой? На Иво Прокопиев му махнаха запора от съда върху активите. Значи без да е трябвало да бъде изпран и той е изпран. Значи, общо взето, тия перът като каквото трябва. Какво става? Как беше? Като калгон. Не бе, калгон беше, за да живее пералното по-дълго. Ами, значи тия перът като калгон, за да живеят максимално дълго. Калгона не пере, бе, Слави. Какво прави? Прави киселеността на водата, пее като и по-нормално. Пере, да речем, прах за пране, да не казвам реклама. Мога да кажа? Искам да те питам, приятелски, да ми отговориш. Може ли да се пере с калгон? Не. Значи ти са ги изпрали с калгон. Така мисля. Да, много хубаво ги изпрах. Така е, прав си. Веселин Чернягов ти е пратил въпрос явно към тебе. Глупости говоря вече. Ако те изберем на изборите, може ли да бъде независим ти от посолствата и да провеждаш самостоятелна пробългарска политика? И наистина ли мислиш, че България трябва да отстоява евроатлантическата политика в този вид, в който се опитва да я налагат на една независима страна? Хубаво, че Тошко Йорданов е до мен. Тошко Йорданов, ти си бил на моите срещи с американския посланник. А, това е вярно. Ти си бил на моите срещи с немския посланник. И това е вярно. Ти си бил на моите срещи с френския посланник. Да. Ти си бил на моите срещи с испанския посланник. Така е, бил съм на тия срещи с тебе, с посланиците. Така е. Как се държах на тия срещи аз? И с немски, ти го казвам. Казах немски, с да. Тия, които са от Европейския съюз и тия, които са от НАТО. Да. Даже на мои срещи с американския посланник си бил не веднъж. Така е, да. Кажи ми сега, какво случи на тия срещи, защото ако аз тръгна да казвам, нали ще малко себе изтъкващо. Какво случи на срещи с американския посланник? Какви бяха разговорите? Тези разговори, които показват дали господин Трифонов може да бъде независим от съответните посолства, е когато Кирил Петков се опитваше да прескочи ветото за Северна Македония и американският посланник имаше една среща по темата. След това американският посланник докара някакъв държавен секретар. Английският, после дали... Да, това беше английското посолство. Да, докараха ти някакъв държавен секретар по същата тема. Наистина, който е на много високата, точно много висока позиция. И те не, че... Трябва да обясняш. Те не казват в прав текст, направете това или направете онова. Те питат по начин, по който ти се сещаш, че е хубаво да стане нещо. Според тях е добре и със случай. Тези дипломати, как се казва? Веселин ли каза, че се казва? Веселин, да. И там, значи срещата между мен, значи не знам при другите как е било, но те ми предлагат, не предлагат, а ме канят на среща. Аз не мога да откажа и да кажа, не бе, не искам да се виждам с вас. Казвам, добре, ще се видиме. Виждаме се и тогава те не казват, или поне при мен е било така, никой не ми е казвал, трябва да стане еди си как. Винаги е било, а вие, господин Трифонов, не мислите ли, че е добре да стане еди си как? Винаги е било така. Но и аз винаги, Трифонов казва, да не вода, да не вода сам това... Не го кажеш. Да, да не, не, аз да. Ти дам думата, но да. Да кажа, че винаги, за да не вода после сам, ако се наложи това обяснение,
Винаги с мен е бил господин Родонов, който е председател на парламентарната група на Има такъв народ. И като такъв съм казвал, ето, той заема този пост и винаги е бил с мен. И сега той може да каже как съм реагирал аз всеки път, когато някой ми е казвал нещо подобно. Посланник. Директно господин Трифон казва, че не мисля, че това ще е добре. Ние смятаме друго и казва, какво смятаме. Че те, докато не започнат да уважават българите, да спрат да ги тормозят, и докато не ги вкарат в Конституцията, ние смятаме, че е по-правилно да не се вдига ветото. И имах удоволствието да се наслаждавам на погледите, които получавахме след неговият отговор, защото явно не бяха свикнали на подобно. Само по този въпрос съм имал срещи с посланници за Македония. Говоря за тези посланници. Никакви други, по други въпроси, никакви срещи не съм имал. Само по този въпрос за Македония съм имал срещи с посолството и посолствата. По други въпроси не съм имал срещи, нито съм бил кален, нито пък съм ходил. Никой не ме е викал, никой не ми е предлагал среща, никой не ми е давал никакви указания, защото само по себе си е невъзможно. Това казвам аз. Само за Македония. И за Македония те ни заобиколиха, само да припомна, много, много, много логично. Те не възприеха това, което е нашата позиция за Македония, а се разбраха с ГЕРБ и Продължаваме промяната и ДПС. Точно. И това беше първият знак, че там има някакво съучастничество, което в момента се изразява като коалиция. Па те могат да му викат не коалиция с глупка или на майка им какво ти искат. То е едно и също. Нарича се коалиция. Тя се прояви още за Македония. Да, абсолютно така. Даже си бяха направили работна група в комисия по външна политика. Тия партии заедно изчистваха това, което да набутат в парламент. Факт абсолютен. Което означава, че те са там са давали други отговори в това посолство. Нямам представа. Аз мога да говоря само за моите, на които е присъствал този човек, който в момента седи и говори до мен. Безпоред мен те действат с повечето партии. Така каза, според нас е добре, еди, какво се е те, уния са безгръбначни. Защото не мисля, че са толкова... Това са само догадки. Това са догадки. Не може съмнявам да си сигурен. Че някой послани казва, направете това или направете онова. Не знам. Директно. Това са само догадки. Просто тия са безгръбначни. Това е друго. Говорихме за това как според да, мен така действат. Е, мисля, че отговори на човек. В едно чуждо посолство, според моя опит. А иначе как е по другите, не мога да кажа. Значи Мартин Асенов те пита, да го кача в ефир. Слави, защо прокуратурата според теб не разкри записите от Министерски съвет, когато Кирил Петков беше министър-председател, а вие бяхте коалиционен партньор? Имало ли наркотици в Министерски съвет? Това са само това са само твърдения в различни по-скоро жълти сайтове. Аз не мога да кажа нещо подобно и никога няма да се изразявам за нещо, което е встрани от фактите и фактологията. Не мога да кажа нещо подобно, нямам никаква представа. Единството, което мога да кажа още веднъж, че един е невнятен, а другия е абсолютен лъжец. Дали те ползват някакви субстанции, с които увеличават тия си качества, аз не мога да кажа. Ага. Абе, там между другото май бяха заснели колата на Семерджиев отзад на партия. Не знам, не мога да кажа това. Плюс това, те по това време управляваха тези репресивни институции, те ги управляваха. А какво е направила прокуратурата и защо го е направила, нямам нито нещо общо, нито имам някаква информация по въпроса. Нямам никаква представа. Въобще не знам за такива неща. Ако спекулирам малко, това може да оправдае и да обясни поведението на Кирил Петков с нощи, който приличаше. Не знам. Той е много... Ако трябва да правя психопрофил, встрани от всеки субстанции, мога да направя психопрофил, който ще бъде доста професионален, тъй като съм правил това нещо много пъти. Но в момента се изразих най-простичко. Така. Лъжец, който те гледа в очите и лъже, и след това прави каквото си иска, лъжата е деструктивна. Тя унищожава, не гради, не е като истина. Върху истината можеш да стъпиш. А върху лъжата, лъжата е колос на глини крака. Всички отношения, които се базират на лъжа, рано или късно катастрофират. Затова трябва отношенията да се базират на истина. Затова
тук в случая тия хора при тях е невъзможно, защото те са лъжци по природа. И те гледат в очите и лъжат. Много рядко съм срещал такива хора, които гледат в очите и лъжат. Това е... Аз съм го казал не веднъж, но сега, които хора искат да им вярват, да имат свободата да гласуват за тях. И ще бъдат излъгани, както бяха излъгани в момента. Те гласуваха за тях заради тяхната политика анти-ГЕРБ. Цялата им политика беше такава и как ще вкарат. Вчера се навършат 2 години от това, как той арестува Бойко Борисов, ще го вкара в затвора. Вчера му се моли като момиченце. Извинявайте. Като котенце. Му се моли. Как е на английски котенце? Пуси. Да, пуси е катеричка, мисля, че пуси. Не бе, котенце. По котенце ли е? Иначе като такова му се моли. Да. Кирил Петков, котенце. Добре, ясно. Казах го вече, хората са интелигентни, могат да направят алюзия, да. Аз съм по-тъп и ми трябва време да осмисля, че... Не си тъп, просто си агресивен. Не, аз съм душичка. Що се държахте тогава, когато той си даваше оставката? Какво сме се държали? Държахте се нагло. Не, държахме се откровенно, с чисто презрение държахте към тях. Държахте се нагло и после всеки журналист, те поне нямат друга работа. Единственото е, тогава тези от партията на Слави Трифонов имаха толкова агресивен език. Имахте толкова агресивен език. Направо щях да ревна. Толкова сте агресивни. Разбира се. Много по-добре е да кажеш на едно младо семейство детето си с количката на 3 март, че сигурно вътре има алкохол. Нали, това е. Кой го е казал това? Лорчето Крумова, тази дето говори за сценарист. Е, тя има друга политика. Има човек, който иска да ти зададе въпрос на жалка случая, насам, защото виждам на екрана. Да. Колеги, поснете граждани над... Ето. Слушам ви. Може би звука малко се бави преди да стигне, затова има... Ало? Здравей, Слави, чуваме ли се? Здрасти, да. Здравей. Това няколко въпроса, но ще бъда кратък. Как ще гарантирате предстоящите избори за Европейския съюз, тъй като прокуратурата не разследва жалбата на Свиленски от БСП? Тъй като знаем, че има се в парламента, това беше 48-то или 40, не това е 49-то, т.е. в 48-то секунда. За машините ли? Той беше казал, да, нещо прекъсна. Ние те чуваме. Това мисля, че Свиленски каза, че зала балата с президента и че искал, Киро е казал, отеглете си искането за машините и ние ще ви дадем кодовете. То за хартината бюлетина и ние ще дадем кодовете. Точно така. Защо, Слави, според тебе прокуратурата не разследва тези очевидни факти, които всички хора ги знаят? И защото е точно така, как ти го мислиш. Защото се разбрали. Няма друг отговор на този въпрос. Не разследва, защото се разбрали. Следват един куп неща, за които аз нито имам информация, нито мога да знам, а само мога по пътя на логиката да отговоря на този въпрос. Нямам информация, не знам. Възможно е моята догадка, която съобщавам абсолютно да не е вярна, но логиката подсказва, че единствената причина, поради която прокуратурата да не разследва, е, защото се разбрали поради тая причина и прокуратурата си оттегли там, което имаше срещу тях и по случая Барселона гейт и по случая за двойното гражданство на Кирил Петков. А как се коментира, Слави, мълчанието на медиите, тъй като медиите са България е част от Европейския съюз и медиите са трета власт в България. Защо медиите са толкова зависими? Много ми е болно за това, защото съм бил част от тия медии дълго време, но не мога да отговоря, защото това си е техен избор. Свободата на словото повелява и ако искаш да си мълчиш. Така че, според мен, това ще лежи на техната съвест. Аз не съм последен да ги определям. Следен въпрос. Слави ти каза в един пост, че царя е гол. Ако царя е гол, той е готов. Според мен не е гол, но ти каза, че царя е гол. Все още ли мисли, че царя е гол, тъй като видяхме днес какво се случи? Аз мисля, че това е по една басня или приказка. Приказка. Че царя е гол, приказка е. Да, че тя е всъщност за един човешки недостатък. Това, че се правим на някакви неща
и се заблуждаваме това, че царя е гол, докато най-накрая всички разбрали, че царя всъщност не е гол. Моля? Че царя всъщност е гол. Да, да се прави, че не е. Да, да е, така е. Тук и медиите, и голяма част от хората се самозаблуждават, че царя е гол. Продължава това, да. Дай да приключваме вече, че вече час и половина говорим. Какво въпрос има? Еми има много, ама пълна праса. Не мога да отговоря. Добре, един такъв въпрос за такъв малко по... Добре. Страни. Диан Димитров те пита, господин Трифонов, дайте мнение за избора на Гонзо. Политическа намеса има ли според вас? Не мога да кажа. Нямам представа. Обичам много футбол, но за да, съм, за да не се ядосвам, гледам само английски футбол. Фен съм на Манчестър Юнайтед и гледам само това. Български футбол не гледам. Последният матч на българския национален отбор ме удари като чук в главата и ме убеди, че не трябва да гледам български футбол, защото ще получа инфаркт. Затова не гледам. Не знам, нямам представа. Не познавам никой от участниците там. Не знам какво се случва. Не искам да кажам, че не ме интересува. Напротив, интересува ме, но не знам какво е станало и затова не мога да давам отговор. Имаше надежда да е Бербатов, ама Гонзо с подкрепата на, да речем, отбора на Лудогорец, някак си стана шеф на БФС. Не знам, защо говориш така. Може би имаш информация, аз не знам. По информация в пресата. Нещо друго. Георги Манов те пита, кога ще има нов епизод на Златната рибка? Ей, затова много ми е мъчно. Доскоро зависи, бе, Слави. Не знам, но... Но ми е мъчно, се едно зависи от нас. Само ми трябва Краси Радков и Коко Бент и ела да видиш епизод на Златната рибка. Ще направя всичко възможно да е максимално скоро. Искаш още въпроси да приключваме? Дай много... още един въпрос да отговорим. Аз знам, че имам много въпроси, обаче вече час и половина говорим и някакси всяко едно нещо си има тайминг и мисля, че вече почваме да досъждаме. Сашо Поповски. Здравейте, как и по какъв начин партията ще се бори срещу зелената сделка, която задушава българската економика и каква алтернатива предлагате? Ние сме против зелената сделка и аз, и доколкото имам впечатление, има такъв народ. Това е абсолютна глупост. Зелената сделка е некое изнасилване от страна на неолибералите в Европейския парламент. Се опитват да ни убедят, че нещо, което не е полезно за една държава, всъщност е полезно за нея. България трябва да се грижи и за мариците си, и въобще за собствения си бизнес, и за собствените си ресурси, които има, и не може да го унищожава някаква илюзия и представа на европейски депутати, европейски чиновници за това, какво се случи в нашата мила родина. Ще решаваме ние. Зелената сделка е глупост. Ами... Ти си водещ. Искаш да кажа, уважаеми зрители, благодаря за вашата активност. Не си убедителен. Аз никога не мога да съм убедителен като теб. То ме потиска, да разбираш, аз заставам до теб. И трябва убедително, а то не става. Ти си по-убедител. Дай, пробвай пак. Това беше всичко на Слави, се умори. Не си убедителен. Ей, сега, истината е, че се умори вече да отговаря на въпрос. Не съм се изморил, мога да отговарям цяла нощ. Мога цяла нощ, но е минал час. Не мога, но не е правилно. Уважаеми зрители, той някога ще направи концерт, може би по някое време, да. И другото вече не е за смях. Другото вечно сериозно. Лъжец. За кое съм лъжец? За всичко. Ма ти каза един куп неща, аз какво съм излагал? Аз мълча. За това за концерта каза, създаваш условности. Аз ще направя концерт. Аз ще направя отново Златната рибка. Просто чакам тайминга. Трябва тайминг. Кой е казал Лие Кока, най-великият бизнесмен, менеджер по-точно, казал е, правилното решение взето следварително е грешно решение. Също вали за следварителното решение. Тайминг се нарича, да оцелиш точно тайминга, момент. Или... Моля? Цъка ли тайминга по така посока? Приближаваш ли или още е? Нека. Тайминга цъка. Добре, значи това е. Благодаря, чакаме тайминга, са до изцъка. Довиждане.